Ето това са прословутите анкери, за които трябваше два пъти да ходим. Това тук е първата фактура за сумата от 54 лева и 95 стотинки, а това е втората сума от 109 лева и 89 стотинки. Да. Щяха да стигнат първите, се оказа, че не стигат. Това са 150 броя тук. А сега вече дано да стигнат. Продължаваме нашия път и тръгваме за Бенковски. Ще сложа камерата в мястото и дето удобно, за да може да не я пипам. Продължава да работи, бе. Аз мисля, че спря. Хайде пак вътре. Палим се колата и газ да не няма тук, че вече почва да ми омръзва с това разкарване на път назад. Почвам да огладнявам, ще трябва да намеря място да хапна някъде. Човека, пази се, ще да смачкаме. Да се върнем в селото, да видим какво са направили майсторайните. Докъде са стигнали, врач. Да запалим фаровете, за да не работят полицаите. Това е чето важно. Така. Да виждате. Продължаваме нашия път. Вчера валя и яко. Яко и силно. Калдар.
ще почне да друса. Даже има пикови часове, където не можеш да миниш с часове, се казва. От единия край на Пловдив до другия край на Пловдив може би ти трябва 2 часа вече, за да миниш, ако е пиково време. А пиково време почва да кажем от 4:30 до тегленето до 6 може би. След това още има пиково време. Там е от... Колко там? Ай, до 7 часа сега нощи. И след това свобода. Истина е там, че много хора се преселиха да живеят в град Пловдив. Хората от Хасково, от Стара Загора, от Смолен, от Кърлежи. От Кърлежи. Местата като Кърлежи нападнаха Пловдив, значи. Това е много населено. А тук беше просто приятно и лесно минаването, брат. Без да се притесняваш кога да потеглиш,
селяш, кога тръгваш и за къде тръгваш. Да избързаш, да избързаш да се върнеш на обратно, защото да не ти отнеме час и половина връщането на... Работа.